оптимизъм и вяра в победата. И топла, да. Две са нещата. Снежната пандемия. На 22 март, в първия ден на пролета, баба Марта ни стъписва със снежна пелена, а ти се свиваш и не смееш да питаш защо ли е така. Направиш ли го, един е отговора на жената. Виновни са мъжете за това. Затой мълчи, не я дразни, че ако тя се разсучи, снежната пандемия, то Гергьов ден чак ще продължи. Ама това ми напомня пак на Бойко Борисов, бе. Той вече с жените трябва да го сравняваме. На него са някой друг повиновен. За пандемията, за мерките, които той налага, българите са виновни, защото не спазвали разстояние, не носили маски. За провала с вакцинацията, пак българите виновни, защото не са записвали на време и не са явявали после. Ала Борисов, какво стана с електронната система за записване, бе? Колкото електронното ти правителство работи, то трябваше преди 2-3 години. Такива бяха предизборните ти обещания. Електронно правителство. Къде отидаха милионите там, до тук, които прахоса? И ми дошла, ако не му забрат някой. Да. А това дава отговор защо ще победим. Пролет на надежда. От 4 април оплашена, с тъга, с хладина приижда пролета, на баба Марта тихичко прошепва тя. Нащъркила понесена от топлите крила, след 2-3 дена тебе нема да те има. Кажи, кажи ми аз какво да правя на изборите след мръснишката игра. С усмивка умновата, баба Марта мъдро отговаря. На шепата достойни хора, от жълтите павета, на истинските родолюбци, земи от светлината, огрей с нея хорските сърца, а те с вярата, надеждата с любовта, народното събрание ще прочистят на мутрите от тъмните тела. Ами, да, ще чистиме. Ще чистиме. Ако трябва и чистачи ще стане. То само това не са ни викали. Престигава вече 9 месеца. Аз не се сещам обидна дума, дето да не е казана за нас. Така че чистачите... Добре звучи. Приятели, още нещо някой да каже?